Независимо от тясно партийните интереси, които би могла да има една или друга формация, включително Демократична България, която е готова за избори и очаква подобряване на своите резултати, ние трябва да разбираме, че интересите на страната са за това да има управление. Защото следващия период от една година ще бъде ключов за справянето с една поредица от кризи и за завършването на интеграцията на България в Европейския съюз и НАТО. Това е периодът, в който можем да направим решителна крачка към еврозоната, към Шенген, да завършим съдебната реформа и да решим проблемите, свързани с плана за възстановяване, рестарта на българската икономика и така излизането на траектория на истински устойчив растеж. И ако изпуснем този времеви период, ако вместо да се фокусираме върху намирането на решения, хвърлям страната в още един кръг от конфронтация и политическа неизвестност, това може да се окаже изключително вредоносно за страната и нейното бъдеще. Ето защо нашия призив е и продължаваме да смятаме, че най-доброто нещо, което може да се случи, е с първия мандат да бъде излъчено управление. Заедно с това, след дискусия в органите на нашите партии, с парламентарната група на Коалиция Демократична България, ние можем да заявим, че сме готови да участваме в по-нататъчни консултации. Ако първият мандат се окаже неуспешен, считаме, че би било добре президента да проведе още един кръг от консултации, преди да бъде връчен третия мандат. И да заявим също така, че Демократична България е готова, ако бъде и даден третия мандат, отговорно, диалогично, с поглед върху националните приоритети, да предприеме опит да направи възможното за съставяне на правителство, именно от гледна точка на това, че смятаме, че това е много важно сега. Призоваваме господин президента наистина да проведе нов кръг от консултации с политически сили, от които би могъл да избере една от тях, за да й връчи мандат, за да може да установи коя е тази политическа сила, която има способността чрез диалог да намерим мнозинство за съставяне на правителство. Имаме идея за различни сценарии, но не е сега момента да обявяваме всичко това. При хипотеза, че... Но пак искам да кажа само едно нещо. Това, че има комуникационна логика, по която все още някакви анонси не се правят, не отменя факта, че когато заставаме тук и казваме, че ако се случи първият мандат да е неуспешен, което ще е лошо, ние имаме готовност. Това означава, че отговорно говорим, а не просто така.